червената идея се събират пред паметника на съветската армия. С цветя и речи отбелязват годишнините от Октомврийската революция. Тази година, освен делото на Сталин, поклонниците обсъждаха оживено и боядисването на паметника пред централата на Българската социалистическа партия. Това е престъпление. Да отиде да боядиса паметника на майка си и на баща си. А не хората, които символизират ония борци, които паднаха за свободата на България. Даже и от позицията на демокрацията, уж демокрация, това също е недопустимо. Въпреки че осъдиха единодушно акта, мненията на събралите се разминаваха по въпроса какво трябва да бъде наказанието за извършителите. БКП позор кой? Сега пишем БКП позор кой? Бъдат извикани там да подпишат някаква декларация, че няма да се занимават с тези глупости и да се занимават повече с тези работи. Жестоко трябва да бъдат наказани, за да служи за пример това, че не може да цапа където си иска. Ще цапа майка си и баща си. Други не може да цапа. Но добре, че не съм аз така властник. Иначе щях да им приложа принципите на диктатурата на пролетарията. Какво щяхте да им приложите по-точно? Ами щях да ги затворя за 15 години. Примерно за това, че цапат неща, които са светини за някой. Боли ми то много ме боли даже. Аз изписвам насладник към социализма. Либералната демокрация не докара до това положение. Свободията. Геове. За гея той търси свободата. Либералната демокрация. Може и само с бележка да мине, нали? И аз съм готов, способен да сгреша и вие сте способни. Искаха да ми дадат 25 дена в тохварната. Преди 40-50 години. Напил съм се, влизам в детска градина в двора. Само заради тая работа. Аз се помним. И прокурора ми чете 25 дена. Представете си. И за колко трябва да получат за боядисването? Време, вие трябва да го решите това въпрос. Аз би ги разстрелял. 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 Би ги разстрелял.